гласът. Слушателите на Неделя 150 сигурно се забелязали, че упорито задавам въпроса на всички от началото на предаването. Имат ли усещането, имат ли доказателства, че съществува някаква организираност за разклащане на правителството, за свалянето му? Причината да задавам тези въпроси не е просто желание да слушам политически отговори, а един анализ, който направи през седмицата професор Евгений Дайнов, политолог и преподавател в Нов български университет. Реших да проверим неговите съмнения и с други експерти в студиото на нашето предаване. Марчела Брашева, социолог и политическия комуникатор, експерта по политически комуникации Любомир Ламанов. Всички те са в студиото, приеха нашата покана, за което им благодаря. И започваме да търсим доказателство или опровержение за наличието на план за дестабилизация на правителството, който може да е с автори онези, дето ще отидат в затвора за корупция, или пък приятели на Путин, които ще вземат властта, за да не е България неприятелска държава. Професор Дайнов. Мен ми е интересно колегите да ги чуя как ще коментират. Моята теза е така някакси очевидна, че има координираност на действията от страна на Русия с спирането на газа, от страна на използването на транспортни фирми по същия начин, по който бяха използвани срещу Филип Димитров, и по същия начин, който бяха 20 години преди това използване срещу Салвадор Алиенде. Това е много стар сценарий, задушаваш някого с транспортни размерици и с това го сваляш от власт, или с военен преврат, или с вътрешен преврат. Ние виждаме, че Бойко Борисов не иска избори, следователно целта е някакво изключително нестабилно, корумпирано и проруско управление от типа на Беровото правителство, т.е. без избори в рамките на този парламент да се направи такава коалиция, предателска и проруска и корумпирана. Виждаме отново Има такъв народ, плаши, че ще се изтегли от правителството, от мнозинството заради македонски въпрос, а македонски въпрос изобщо не е поставен от правителството тия дни, като гледам. И видяхме ВМРО как с извинение блокира Кресненския проход, крещейки Македония, наша Македония българска, което разкрива цялата истина покрай това вето и тази позиция на тогавашния позорен парламент по повод Македония. Въпросът беше да се спаси ВМРО. Наслагваме всички тези неща едно върху друго и виждаме, че и си спомняме теза, развивана от руски стратези и анализатори при расти на години, за православната дъга в сърцето на Европа, която включваше, има голяма и малка, голямата включва Кипър, Гърция, Черна гора, България, Македония, Сърбия, отива до Унгария. Малката дъга, ако изтърват Кипър и Гърция, включваше България, Черна гора, Македония, Сърбия, стигаме пак до Унгария. Какво по-добър подарък за Путин? Да свали без да е гръмнала една пушка онова българско правителство, което първото българско правителство, което му напомни на Путин, че той е бензиностанция с претенция за държава, и второ с ракети. С ракети, и второ отказа да му се връзва на заплахите да купува газ с рубли. Секунда само. Ма това е. Путин си има други проблеми, за да ни има предвид, казват други политици. Правителството прави всичко възможно само да се свали, няма нужда от опозиция. Сочат ли го социологическите анкети, в които се срива доверието в управляващите по-бързо от всяко песимистично предположение? Значи социологическите анкети сочат това, което хората мислят в момента, в ситуация на няколко много сериозни кризи, насложени една върху друга, които не сме изпитвали, всъщност и Европа не е изпитвала от 10-15 години. В тази форма рязка и остра. Значи, от една страна, без никакво съмнение, има така разколебаване в това, което ще направи тази формация и би могла обективно да направи като управляваща. От друга страна, нека пак да кажа, че преди 6 месеца цялото обществено мнение така беше в една ситуация, в която мнозинството от хората искаха някаква промяна и три пъти избираха това. Тази тема не е изчезнала и не виждаме в социологическите анкети за сега
някакво връщане към предишните управляващи под каквато и да било форма. И според мен не може да има, аз поне нямам доказателство да има организиран план за каквото и да е, но силно впечатление прави, както и на хората, които коментират по форумите, както и на хората, които отговарят на социологическите анкети, тази изключително необичайно остра, рязка политизация, успорване на всичко, което правят управляващите с политически аргументи и така, грубо казано, окопаване във всеки, в търсенето на своите така, привърженици за сметка на разрушаването на всякакви форми на говорене и консенсус около каквото и да е. Любомир Аламанов, понеже е специалист по комуникациите, да попитаме за комуникацията в управляващата коалиция. Когато излъчват толкова много скандали, толкова много червени линии и картони са поставени, възможно ли е публиката априори да бъде убеждавана в ефекта от предлаганите управленски действия, като този прословут план с антикризисни мерки? Също, как да вярваш на хора, които се карат помежду си и са пред развод? Да, обаче пък всичко е пред публиката. Няма скрити договорки, няма нищо, всичко, което става, колкото и да са недоволни един от друг. Това не е ли нож две острия? Това, че българската публика не е свикнала с такъв тип публичност, това е една друга, много дълга и тъжна тема. Това, че досега се говореше колко уж има публичност, а фактически всичко ставаше зад кулисно и ние чувахме ехото от тези зад кулиси, ако случайно изтече някой запис на някой разговор, нали, ти си го избра и от този сорт неща, където изнеш така съвсем леко проблясва, че фактически зад кулисите се случват ужасяващи неща. И в момента виждаме ни хора, които всеки от тях си има добри или лоши желания, но поне си ги казват, казват си ги много остро, факт, но всичко става пред публиката. Дали публиката ще успее да го понесе, това е една, съгласен съм, много друга тема. Дали опозицията на това управление се възползва от това нещо, това също е една много по-друга тема. Въпросът е да не... И факт е, че от време на време самите управляващи трябва да засилят малко повече позитивното обясняване на собствените си действия. Само си представете за секунда, ако предишния не служебен, как се казва, нормален премиер беше отишъл в щатите да договори нова партида газ и да ни освободи окончателно от руското от руската зависимост, те щяха да са по 6 пресконференции в минута, те щяха да са фанфари, актива щеше да е на летището, 40 000 лели щяха да го гушкат, да го галат по главата и така нататък. Тук имаме наистина има някаква абстиненция в публиката и може би част публиката не разбира защо се случва това нормално говорене и където няма истерия, а има просто поставане на изисквания. Дали тези поставане на изисквания ще се случат, няма да случат, това предстои да видим. И да, може би трябва нещо леко да се промени, но самите те според мене все още опипват почвата. Факт е, че нямат много време, факт е, че трябва много бързо да реагират и факт е, че за съжаление китайците отново са прави, а именно живеем в прекалено интересни времена. В които да, кризата е и възможност. По повод на комуникацията не е нужно да откриват топлата вода, измислени са всички научни методи за това как да те чува публиката. Сега, понеже социолозите не констатират нагласи в обществото за пресрочни избори, във всеки случай не тази година. Чуваме опозицията да казва, че не иска да управлява на обрания Бостан. Какви могат да са сценариите за развитие на политическата ситуация, професор Дайнов? Да. Най-лошият възможен сценарий би бил сценарий в свалянето на правителството на Фелио Димитров. Има такъв народ да се измисли причина, нещо там покрай Македония, да напусне мнозинството и така правителството да бъде свалено и да бъде инсталирано някакво такова плаващо тип Берово, което би било добре и за всички
които загубиха корумпирани приходи за всички, които обслужват Путин и така нататък. Зависи от четирите съставки в мнозинството и то най-вече от две, от БСП и Има такъв народ, които очевидно са онези, които периодично клатят лодката. Мислейки, че като напълнят с вода някакси те ще пият тая вода, тя няма да ги удави тях. На това е малко като с мораториума на цените на ток и парното. Можеш да забавиш, но не можеш да избегнеш ефекта. Да, можеш да удържиш ситуацията за известно време, докато мине войната или поне острата и фаза, но не можеш да решиш въпросите. Искам да свържа този въпрос с това, което казаха колегите преди малко. В тази коалиция има, нали, 4 субекта. Два са част от съвременния свят. Това са Демократична България и Продължаваме промяната. Това са хора, живеещи в съвременния свят, смятащи като всякакви съвременни хора, че всеки възникващ проблем е повод за търсене на решение, и то разумно, с нормално обяснение, а не повод за някакви истерии. Има отломъци, БСП и Има такъв народ, те са отломък от предмодерната българска политика, от истеричната, сценичната, непоследователната, неразумната и в крайна сметка глупавата. От баланса между тях зависи мнозинството, но българският народ е същия. Българският народ е сцепен на половина. Половината разбира нормалните обяснения, нормалното говорене на тази нормална власт. Другата половина от българския народ живее в някаква патриархална архаика и тя не разбира как така властта ще обяснява така спокойно. Нали, властта трябва да вика, да маха с юмруци и да говори простоти и да блъска по масата. Така че тази двойственост на българското общество е възпроизведена в управлението и тук да видим на кантара кой ще бъде, кой ще надделее в България. На милиметър винаги надделява в такива ситуации съвременната част на българския народ и на българските държавници. Да видим този път. Дали пак ще можем в последната секунда, като барон Мюнхаузен, да се измъкнем от балканско-ориенталско съветското блато и да, както казва Левски, да се стоиме подредени до другите европейски държави. Това подлежи на съмнение, защото най-висок рейтинг има президента Румен Радев, който изразява съмнение по отношение на правителството. Той постоянно ги подозира в някакви поети ангажименти за промяна на българската позиция по Македония, включително ако съдим Илияна Йотова какво каза, че и тези мерки не са съвсем добре измислени и изчислени и нямало нужда от нов коалиционен съвет. Струва ми се, че Кирил Петков някакси леко започна да се изнерви от това, че е постоянно подозиран без да има някаква основателна причина, Марчела Брашев. Значи не само Кирил Петков е подозиран, всички перманентно са подозирани. Мислейки си за частите на народа, аз не бих казала, че са съвремени и несъвремени. Различни очаквания към властта и начина на правене на управление има във всяка европейска държава всъщност. Но продължавам да като граждани, не като експерт, социолог или каквото и да било. Аз лично продължавам да се притеснявам от факта, че всяка една от колективната опозиция, политически партии, както и извън парламента, тези, които искат да влязат, продължават да се опитват да говорят на своите за сметка на всички останали. Не е видно по какъв начин това ще може да бъде след това съчетано в някакъв тип управление, какъвто и сценарий да има. Казано простичко, дори да се появи Беровото правителство след това, нали, никой от нас не вярва, че мерките, които то би взел, ще върне часовника една година назад и всичко ще цъфне и върже икономически. И тук тази част от българското общество, така, тя дали е съвременна, пък другата несъвременна, не бих коментирала, може би е, но тази част от българското общество, която не е същата като преди 10-15 години, защото България все пак е част от Европейския съюз и икономически, и социално, и образователно, ако щете, тази част от обществото не знам дали ще се примири с такъв тип управление. Ние не сме 90-те години. Има много подобия. И слава Богу, че не сме 90-те години. Но все пак някакви други неща, тихо полека, в различни направления, не политически, апропо, са се случили в тези 10-15 години.
които позволяват и ценностни избори, освен избори на тема хладилник, всъщност. И от никъде не следва, че този извървян път може да бъде нулиран за 5 минути, защото сме в икономическа криза и всички ще реагират точно така, както през 90-те. Така че тук споделям надеждата на професор Дайнов. Не е същото общество. Той изглежда същото, но не е. Любомир Аламанов е интересно да ни каже какво е обществото, защото като комуникатор би трябвало да го познава най-добре. Вярват ли хората на това, че некадърността на правителството, а не войната, световния глад за енергия са вдигнали цените и инфлацията у нас? Или пък, че ако управляваше Бойко Борисов, който още не може да ни прости на нас избирателите, че сме го свалили от властта, бензина щеше да е 2 лева, а хляба един. Аз само искам две малки неща да кажа. Първо, за социологията изключително важно как се задават въпросите. Защото много често в задаването на въпросите се крие лека манипулация в всякакви посоки. Например, при въпроса бихте ли гласували за силна президентска партия, много хора ще кажат да, разбира се. Защо не? Но при въпроса, как се казва в момента президентската партия, най-вероятно резултатът ще бъде коренно различен. Тоест, настроенията много често не показват реалната ситуация. При миналогодишните избори, спомнете си колко известен беше Васил Божков, и там се говориха страшни неща за неговото бляскаво политическо бъдеще. Но... А и пари имаше. Така, но на финал... Българско лято спечели ние. Така ли се казваше партията? Да, даже, така се казва. Нали, но когато няма припознаваемост, на финала хората наистина решават, нали, масовия българин решава доста разумно. Така че това ми е едната бележка и оттам отиваме към вашия въпрос. Тъй като е много трудно да се говори, нали, аз да оценявам българите, аз ги гледам какво правят. За последните 10-15-20 години над 90% от емиграцията къде е отишла? Отишла в страните с западна демокрация. Много малко са отишли в Архангелск или в Иркутск на Омск или в някои от тези цветущи в момента градове. Българинът показва къде иска да бъде. Българинът, каквото и да говори, той изпраща децата си да учат къде? В оная гей-ропа, не знам какво си, но той знае, че там има прекрасно образование, има сигурност, има условия децата да станат нормални хора. Много малко отиват да учат в... Те и руските олигарси там си пращат децата. И руските олигарси. Включително и синът на госпожа Нинова, включително и той е учил в MIT, защото MIT е един брилянтен технологичен университет. Затова, когато някой креслив политически измамник се възползва от термина национален интерес, добре е да го питаме, защо той лъже, че националният интерес е да сме далеч от тези страни, след като от Левски и Ботев насам всички българи искат да сме там. Айде, не всички, очевидно 90% от българите искат да сме там. А единствено една малка групичка политически измамници искат да ни извлекат от там, за да може те да управляват вечно, ползвайки някакъв финансов ресурс, който, както се казваше преди няколко години, остава усещане на рубли и остава усещане на копейки, откъдето идват някои прякори, но може би това е някаква случайност. Имаме време всички да отговорите на един комбиниран въпрос. Ще ни промени ли войната в Украйна и какво решение трябва да вземем за европреговорите на Северна Македония, при положение, че избора горе-долу е сведен в следната координатна система. Да я оставим на Москва, Северна Македония, като зона, в която евроразочарованието ще я изпрати, или все пак да помогнем на този процес, давайки си сметка, че Скопие така по-късно не изпълняват ангажиментите си.
професор. Ако може, аз набързо. Всички набързо. Много комбиниран това въпрос. Войната вече промени всичко. Войната помага, за жалост, за сметка на украинците, помага на българското общество да продължи да става по-съвременно и по-адекватно и по-европейско и да преодолява някакви свои архаични патриархални заблуди. Относно Македония, ветото и особено он е позорен, срамен, унизителен документ, рамковата позиция на гербаджийския парламент, това е капсула с новичок, който пъхнат в сърцевината на българското общество и разпространява отрова непрекъснато. Това вето и тази позиция, измислена от ВМРО, за да разбъркат тинята, за да влезат в парламента, те дори не влезнаха, продължава да ни трови. Ние, за да спасим себе си от отравяне, трябва да решим въпроса с махането на това вето и с денонсирането на срамната рамкова позиция. Тя е срамна, аз нощи пак я четах. Ма как така ние отиваме и казваме, трябва да си смениш имената на 300 улици и да махнеш паметни плочи, освен това, всеки път, като пишеш че македонски език, отдолу под черта, трябва да кажеш, че това също се български. Ма това са диващи. Нека да има по минутка и за колегите. Които ни тровят нас, ние страдаме от това вето. Капсулата с новичок е хубава метафора. Марцела Абрашева. Без никакво съмнение, войната в Украйна промени много и ще промени много, и аз съм съгласна в тази посока. Апропо други цивилизационни теми, свързани с нея, способността и готовността на българското общество да живее с бежанци, които този път така нямаме усещането, че са културно различни, което би било проблем, и не само това. По въпроса с ветото за Македония, ужасяващо политизиран и отровен е въпроса. По възможно най-неправилния начин. Дори не искам да влизам дали това е единственото възможно вето, коя е процедурата. Не, това е важно. Добре е да има някакъв пробив, да можем да се информираме и да можем да говорим по въпроса. В момента не говорим по въпроса. Говоренето е специалност на Любо Ламанов. Войната промени всичко, за да добавя и аз нещо малко. Войната махна адски много маски. И отзад се подадаха много рубладжийски озъбени физиономии, което е за нас добре, за жертвите и за хората в Украйна е някакъв кошмар. А относно Македония, според мен, след като Франция и Германия успяха след две световни войни и след толкова милиони жертви да се разберат в рамките няколко години, това, че ние тук не можем да се разберем, показва единствено и само, че от двете страни на границата има целенасочени, би го казал, ченгиджийски действия, ма така ще вземе, нали, да не ги знам там как си викат на техните служби. Хора, които са от бившите тайни служби, т.е. хора свързани с КГБ, да ръчкат целенасочено и да правят така, че да не може да се постигне разбирателство. Темата за депутинизацията явно ще е обект на друго наше предаване, но тя се оказва много важна. Да, аз ви благодаря за разговора, за тази дискусия, която сигурно съм слушателите се проследили с интерес. Финал на неделя 150. Професор Евгений Дайнов, Марчела Брашева и Любомир Ламанов изпращаме в студиото. На вас, уважаеми слушатели, желаем приятна и спокойна неделя. Останете на вълните на Хоризонт. От името на екипа ни Даниел Инков, Татяна Иванова, Антон Пиперов и Диана Янкулова. До чуване!